Неизвестни за сега лица, най-вероятно клошари, успели да се вмъкнат в помещението, където се съхраняват костюмите на културния институт. Те са запалили огън, който подпалил част от реквизита. Огнеборците бързо успели да потушат пламъците, които унищожили три гардероба с дрехи. Пострадали са част от облеклата за спектаклите Бохеми и Царицата на Чардаша. Реквизитът бил подготвен за транспортиране до Плевен, където Русенската опера представя Бохеми. Изгорели са също предета с корниз, 30 квадратни метра декоративни елементи и 30 квадратни метра мазилка. Води се досъдебно производство по случая.